Мъчителните страдания Христови. Жената Ана Катерина Емерих. Последната вечеря на нашия Господ. Към читателя. Който и да сравнява следващите размишления с кратката история за Тайната вечеря, описана в Евангелието, ще открие някои малки различия между тях. Трябва да подчертаем, че тези писания нямат каквато и да е претенция да добавят иота към Светото писание, както е интерпретирано от църквата. Сестра Емерих видяла събитията от Тайната вечеря да стават в следния ред. Пасхалният агнец бил пренесен в жертва и приготвен в горницата. Нашия Господ изнесъл проповед по този повод. Гостите били облечени като пътници и се хранили прави с агнето и други храни, предписани от закона. Чашата с вино била поднесена 2 пъти на нашия Господ, но втория път той не пил от нея. Той я подал на своите апостоли с тези думи: от сега нататък няма да пие от този лозов плод и така нататък. След това те седнали. Исус им говорил за предателят. Петър се оплашил да не би да е той. Юда получил натопено в блюдото парченце хляб от нашия Господ, което било знак, че това е той. Била направена подготовка за умиването на нозете. Петър се възпротивил да му бъдат умити нозете. След това последвало установяването на светата Евхаристия. Юда се причастил и напуснал стаята. Били осветени маслата и било дадено наставление за тях. Петър и останалите апостоли били ръкоположени. Нашия Господ изнесъл последната си проповед. Петър възразил, че той никога няма да го изостави, но след това вечерята приключила. Ако възприемем този ред, на пръв поглед изглежда сякаш има противоречие с пасажите от Матей 31 глава 29 стих и Свети Марк 14 глава 26 стих, в които думите от сега нататък няма да пие от тоя лозов плод идват след установяването на Евхаристията. Но при Свети Лука те са преди това. Обратно, всичко, което се отнася за предателя Юда, при Свети Матей и Свети Марк е преди осветяването, докато у Свети Лука то е едва след това. Свети Йоан, който не разказва историята за установяването на светата Евхаристия, ни дава да разберем, че Юда е излязъл незабавно, след като Исус му подава хляба, но от разказа на другите евангелисти изглежда най-вероятно Юда да е получил светото причастие по двете му форми – хляб и вино. И неколцина от отците на църквата, Свети Августин, Свети Григорий Велики, Свети Лъв Велики, както и традицията на католическата църква, съвсем ясно ни казват, че се е случило така. Освен това, ако възприемем буквално реда, в който Свети Йоан представя събитията, той би си противоречил не само за Свети Матей и Свети Марк, но и сам на себе си, защото от глава 13 стих 10 трябва да следва, че нозете на Юда също са били умити. Добре, обаче умиването на нозете бивало след изяждането на пасхалното агне, а трябвало Исус да представи предателя по време на неговото изяждане. Разбираемо е, че тук евангелистите, както и на някои други места в своите писания, съсредоточават вниманието си на светата история като цяло и не са се считали задължени да разказват всеки детайл в съвсем точен ред. Това напълно обяснява привидните противоречия, които могат да бъдат открити в техните евангелия. На внимателния читател следващите страници ще се сторят по-скоро една проста и естествено съгласувана с Евангелието история, отколкото история, различаващо се по която и да е дори маловажна точка от Светото писание. Първа част. Подготовка за Пасхата. Велики четвъртък, 13 Нисан, 29 март. Снощи се проведе последната обществена вечеря на нашия Господ и неговите приятели в къщата на Симон Прокажения в Витания и Мария Магдалина за последен път помаза нозете на Исус с драгоценно миро. Юда се скандализира от случилото се и на часа избърза към Йерусалим да заговорничи отново с първосвещениците за предаването на Исус в техните ръце. След вечерята Исус се завърна в къщата на Лазар, а някои от апостолите отидаха в страноприемница извън Витания. През нощта Никодим отново дойде в къщата на Лазар, проведе дълъг разговор с нашия Господ и се завърна в Йерусалим преди изгрев, като до някъде бе придружен от Лазар. Учениците бяха вече питали Исус къде би искал да яде Пасхата. Днес преди зазоряване нашия Господ извика при себе си Петър, Яков и Йоан. Говори с тях надълго за всичко, което трябва да подготвят и поръчат в Йерусалим. Каза им, че когато се изкачат на планина Сион, ще срещнат мъж, който носи стомна с вода. Те вече добре познаваха този мъж, защото на предишната Пасха в Витания той подготви ястията за Исус и затова
Свети Матей казва: "У еди кого си?" Те трябвало да го последват до дома му и да му кажат: "Учителят казва, времето ми наближава. От тебе ще правя Пасхата с учениците си." Матей 26 глава 18 стих. След това той трябвало да им покаже горницата и те да направят всички необходими приготовления. Видяха апостолите да се изкачват към Йерусалим по продължението на една клисура на юг от храма, по посока северния склон на Сион. На юг от хълма, на който бе храмът, имаше няколко реда къщи. Те тръгнаха в посока обратна на тези къщи, следвайки течението на един лъкатушещ буен поток. Когато достигнаха върха на планина Сион, който е по-висок от храмовия хълм, те смениха посоката и тръгнаха на юг. В самото начало на малка стръмнина срещнаха мъжът, който им бе посочен. Последваха го и говориха с него, както бе заръчал Исус. Той беше много поласкан от техните думи и отговори, че вече било поръчано да се приготви вечеря в неговата къща. Вероятно от Никодим. Но че не знаел за кого е и че е радостен да научи, че тя бе за Исус. Името на този човек бе Илий. Той бе зет на Захарий от Хеврон, в чиято къща Исус предишната година бе обявил смъртта на Йоан Кръстител. Той имаше само един син, който бе левит и приятел на свети Лука, преди той да бъде призован от нашия Господ. И 5 дъщери, всичките неомъжени. Той възлизаше всяка година със своите слуги за празника на Пасхата, наемаше една стая и подготвяше Пасха за хора, които нямаха приятели, при които да отседнат. Тази година той бе наел горницата, принадлежаща на Никодим Йосиф от Риматея. Той показа на двамата апостоли нейното разположение и вътрешна подредба. Последната вечеря на нашия Господ. Част 2. Горницата. Южно от планина Сион, недалече от разрушения дворец на Давид и пазара, който се провеждаше на стръмнината, водеща към този дворец с лице към изток, се издигаше древна масивна постройка между редове от дебели дървета, насред просторен двор, заобиколен от здрави стени. Отдясно и отляво на входа се виждаха други постройки, допиращи се до стените, особено отдясно, където се намираше жилището на иконома и близо до него къщата, в която блаженната дева и светите жени прекарваха повечето време след смъртта на Исус. Горницата, първоначално по-голяма, в миналото беше приютявала смелите пълководци на Давид, които се обучаваха да боравят с оръжие в нея. При изграждането на храма, за доста голям период от време ковчегът на завета се съхраняваше тук и следи от неговото присъствие все още можеха да се открият в подземната стая. Също така бях виждала пророк Малахия, скрит под същия покрив. Тук той написа своите пророчества за пресветото таинство и жертвата на новия закон. Соломон почиташе тази къща и извърши между нейните стени някои символични действия, които съм забравила. Когато голяма част от Йерусалим беше разрушена от вавилонците, тази къща бе пощадена. Виждала съм много други неща, свързани с същата къща, но си спомням само това, което казвам сега. Тази постройка бе в много разнебително състояние, когато стана собственост на Никодим и Йосиф от Ариматея. Те подредиха основната сграда по много подобаващ начин и отдаваха като горница на пришелци, които идваха в Йерусалим, за да отпразнуват Пасхата. Така предишната година нашия Господ вече я бе използвал. Освен това, къщата и заобикалящите я сгради служиха като складове за паметници и каменни блокове и за работилници, защото Йосиф от Ариматея притежаваше ценна кариера в своята родна страна, от която пренасяше огромни каменни блокове, за да могат работниците му да ги оформят под негово наблюдение като гробници, архитектурни орнаменти и колони за продажба. Никодим имаше дял в този занаят и бе свикнал да прекарва много от свободните си часове, като самия той правеше скулптури. Той работеше в горницата или в подземната стая, която видях под нея, с изключение на времето на празниците. Това занимание го бе запознало с Йосиф от Ариматея, така те бяха станали приятели и често имаха общи финансови дела. Тази сутрин, докато Петър и Йоан разговаряха с мъжа, наел горницата, аз видях Никодим в сградата отляво на двора, където голямо количество камъни запълваха коридорите, водещи към горницата. Седмица преди това бях видяла няколко души, заети с преместването на камъните на една страна. Те разчистваха двора и подготвяха горницата за празнуването на Пасхата. Дори ми се струва, че между тях бяха някои от учениците на нашия Господ. Може би Арам и Темейн, братовчедите на Йосиф от Ариматея. Горницата, както я наричаха,
Беше почти по средата на двора. Дължината й бе по-голяма от ширината. Тя бе заобиколена от ред ниски колони и ако пространствата между колоните биха били разчистени, би се оформила част от голяма просторна вътрешна стая, защото цялата постройка беше, така да се каже, прозрачна. Освен за някои специални събития, бе обичайно коридорите да бъдат затворени. Стаята се осветяваше от отвори високо в стените. Отпред първо имаше предверие, към което водеха 3 врати. Следваше голяма вътрешна стая, където от платформа висяха няколко лампи. За празника стените бяха украсени до средата с хубави рогозки или гоблени, а на покрива беше направен отвор, покрит с прозрачна синя материя. Дъното на тази стая бе отделено с завеса, също от синя прозрачна материя. Разделянето на горницата на 3 части наподобяваше храма, по този начин оформяйки външният двор, светилището и светая светих. В последната от тези 3 части от двете страни бяха оставени дрехите и други неща необходими за празника. В средата имаше нещо като жертвеник. Каменна плоча с форма на правоъгълен триъгълник, издигната на 3 стъпала. Издаваше се от стената. Вероятно това представляваше горната част на пеща, използвана за печене на пасхалното агне, защото днес стъпалата бяха доста загрети по време на вечерята. Не мога да опиша с подробности всичко, което беше част от стаята, но бяха направени най-различни приготовления за пасхалната вечеря. На това огнище имаше нещо като ниша в стената, пред която видях образа на пасхалното агне с нож във врата, чиято кръв сякаш изтичаше капка по капка върху жертвеника. Но не си спомням отчетливо как точно бе направено това. В една ниша в стената имаше 3 шкафа в различни цветове, които се завъртаха подобно на нашите дарохранителници, за да могат да се отварят или затварят. В тях се пазеха много съдове, които се използваха за празнуване на Пасхата. По-късно там бе поставено през светото таинство. В стаите отстрани на горницата имаше няколко дивана с дебели навити завивки, които можеха да се използват като легла. По цялата сграда имаше просторни изби. Ковчегът на завета в миналото бе съхраняван в тях, точно под мястото, където по-късно бе построено огнището. 5 канавки под къщата служиха да отвеждат отпадъците към склона на хълма, в горната част, на който бе построена къщата. Рядко бях виждал Исус да извършва чудотворни изцеления и да проповядва там, но учениците му често пренощуваха в страничните стаи. Последната вечеря на нашия Господ. Част 3. Приготовление за изяждането на пасхалният агнец. След като учениците говориха с Сили от Хеврон, той се върна обратно в къщата през двора, докато те завиха надясно и забързаха надолу по северния склон на хълма през Сион. Преминаха през един мост и вървейки по път обрасъл с капини, достигнаха другата страна на клисурата, която беше пред храма и пред редицата къщи южно от него. Там бе къщата на стареца Симеон, който умря в храма след сретение Господне. Неговите синове, някои от които тайно бяха ученици на Исус, всъщност живееха тук. Апостолите говориха с един от тях, висок мъж с тъмен тен, който бе на служба в храма. Заедно с него отидаха в източната страна на храма, през тази част на Офел, през която Исус беше влязъл в Иерусалим на връбница. И така преминаха през пазара за добитък, който се намираше в града на север от храма. В южната част на този пазар видях малки ограждения, в които подскачаха няколко прекрасни агънца. На това място се купуваха агнетата за Пасхата. Видях сина на Симеон да влиза в огражденията и агънцата да подскачат около него, сякаш го познаваха. Той избра 4, които бяха отнесени в горницата, наета за приготовляването на пасхалното агне. Видях Петър и Йоан да отиват в няколко различни части на града и да поръчват различни неща. Също така ги видях да стоят срещу вратата на къща на север от хълма Голгота, където учениците на Исус се подслоняваха през повечето време и която принадлежеше на Серафия, по-късно наречена Вероника. Петър и Йоан изпратиха няколко от учениците оттам до горницата, като им дадаха няколко разпореждания, които съм забравила. Те също така влязаха в къщата на Серафия, където трябваше да направят някои приготовления. Нейният съпруг, който беше член на съвета, обикновено отсъстваше и бе заед по работа, но дори когато беше у дома, тя се виждаше рядко с него. Тя бе на възраст около възрастта на Блаженната дева и бе близка със светото семейство отдавна, защото когато детето Исус беше останало за 3 дни в Иерусалим след празника, тя му носеше храна.
Двамата апостоли, между всички други неща, взеха от тук и чашата, която нашия Господ използва за установяването на Светата Евхаристия. Последната вечеря на нашия Господ. 4 част. Чашата, използвана на тайната вечеря. Чашата, която апостолите донесаха от къщата на Вероника, бе прекрасна и тайнствена на вид. Тя бе пазена дълго време в храма, заедно с други ценни и много древни предмети, употребата и произходът на които вече бяха забравени. Същото се случи в някаква степен и с християнската църква, в която много от осветените драгоценности били забравени и излезли от употреба с времето. Древните съдове и драгоценности, заровени под храма, често били изкопавани, продавани или преправени. Случило се така, че по Божие допущение този свят със съд, който никой не се умял да разтопи, защото бил изработен от непознат материал и който бил открит от свещениците в съкровищницата на храма, между друго вече излезли от употреба вещи, бил продаден на някакви антиквари. Той бе купен от Серафия и вече бе използван няколко пъти от Исус за честването на различни празници. От деня на тайната вечеря той стана изключителна собственост на светата християнска общност. Този съд не е бил винаги същият, както когато бе използван от нашия Господ по време на тайната вечеря и може би точно по този повод различните части, които го съставляваха, бяха на пръв път събрани заедно. Величествената чаша се издигаше върху поднос, от който можеха да бъдат извадени нещо като поставки и около нея имаше 6 малки чаши. Голямата чаша съдържаше друга, по-малка каничка, над която имаше по-малка чиния и след това кръгъл похлупак. Една лъжица бе вложена в основата на чашата, откъдето можеше лесно да бъде изваждана за употреба. Всички тези различни съдове бяха покрити с тънко ленено платно и ако не бъркам бяха увити в кълъв, изработен от кожа. Голямата чаша се състоеше от купа и основа, която беше присъединена към нея в по-късно време, защото бе от различен материал. Купата бе крушовидна, масивна, с тъмен цвят и много излъскана, с златни орнаменти и 2 малки дръжки, с които можеше да бъде издигана. Основата беше направена от чисто злато, изящно изработена, декорирана с змия и една малка чепка грозде и украсена с скъпоценни камъни. Чашата бе оставена в църквата на Иерусалим в ръцете на свети Яков Малкия и виждам, че все още е запазена в този град. Тя отново ще се появи някой ден по същия начин, както преди. Другите църкви взеха по-малките чаши, които я заобикаляха. Една бе отнесена в Антиохия, друга в Ефес. Те принадлежаха на патриарсите, които пиеха от тях някаква тайнствена напитка всеки път, когато даваха или получаваха благословия. Виждала съм това много пъти. В миналото голямата чаша бе принадлежала на Авраам. Мелхизедек я донесе със себе си от земята Сенаар в ханаанската земя, когато започна да основава някои селища на мястото, на което след това беше построен Иерусалим. Той използва, за да направи приношение на хляб и вино в присъствието на Авраам и остави на този свят патриарх. Същата чаша е била запазена в Ноевия ковчег. Последната вечеря на нашия Господ. Част 5. Исус възлиза към Иерусалим. Но сутринта, докато апостолите бяха заети в Иерусалим с подготовката за Пасхата, Исус, който беше останал във Витания, затрогващо се прости с светите жени, Лазар и своята блаженна майка и им даде някои последни наставления. Видях нашия Господ да говори отделно със своята майка. Между останалите неща той каза, че изпратил Петър, апостола на вярата, и Йоан, апостола на любовта, да подготвят Пасхата в Иерусалим. Той каза, говорейки за Магдалина, чиято скръб бе прекомерна, че нейната любов е голяма, но все още до някъде човешка и че поради това тя не беше на себе си. Също говори за плановете на предателя Юда и блаженната дева се моли за него. Юда бе напуснал отново Витания, за да отиде в Иерусалим под претекст, че трябва да плати някакви належащи дългове. Той прекара целия ден, бързайки насам натам, от един фарисей към друг, като правеше своите последни уговорки с тях. Показаха му войниците, които бяха ангажирани за залавянето на нашия божествен спасител и той така подреди своите отсъствия, че да може да даде отчет за тях. Видях всичките му злокобни интриги и всички негови мисли. По природа той бе много активен и услужлив, но тези добри качества бяха задушени от алчност, амбиция и завист. Страсти, които той не се опитваше да контролира. В отсъствие на нашия Господ, той дори бе извършвал чудеса и изцелявал болни.
Когато нашия Господ съобщи на своята блаженна майка какво предстоеше да се случи, тя го умоляваше с най-трогателни думи да й позволи да умре заедно с него, но той я призова да покаже повече спокойствие в своята тъга, отколкото другите жени. Каза й, че ще възкръсне и посочи точното място, където ще й се яви. Тя не плака много, но нейната скръб бе неописуема и в израза й на дълбоко съсредоточаване имаше нещо много страшно. Нашия Божествен Господ й отдаде благодарение, като един любящ син, за всичката любов, с която тя го беше дарила, и я притисна към сърцето си. Той също така и каза, че ще сподели с нея, но духовно, своята тайна вечеря и й каза часа, в който тя ще получи неговото скъпоценно тяло и кръв. Тогава той отново с най-затрогващи думи се сбогува с всички и им даде различни наставления. Около 12 часа Исус и 9 от апостолите отидаха от Витания нагоре към Йерусалим, последвани от 7 ученици, които с изключение на Натанаил и Сила дойдоха от Йерусалим и околностите му. Между тях бяха Йоан, Марко и сина на бедната вдовица, която предишния четвъртък бе дала своята лепта в храма, докато Исус проповядваше там. Исус го бе взел в своята дружина няколко дни преди това. Светите жени тръгнаха по-късно. Исус и неговите спътници вървяха покрай Елеонската планина през долината на Йосафат и стигнаха дори до хълма Голгота. През цялото това време той продължаваше да им дава наставления. Между всички останали неща, каза на апостолите, че до този момент той им е давал своя хляб и вино, но че на този ден той ще им даде своите тяло и кръв, цялото си същество, всичко, което имаше и всичко, което той беше. Изразът на лицето на нашия Господ беше толкова прочувствен, докато говореше, сякаш цялата му душа излизаше през устните му и той изглеждаше преизпълнен с копнеж, любов и желание по този момент, когато щеше да се даде на човечеството. Неговите ученици не го разбраха, но мислеха, че той говори за пасхалното агне. С думи не може да се опише любовта и смирената готовност, които бяха изразени в тези последни разговори на нашия Господ във Витания и по пътя му към Йерусалим. 7 ученици, които следваха нашия Господ към Йерусалим, не отидаха там заедно с него, а отнесаха церемониалните одежди за Пасхата в горницата и след това се завърнаха в къщата на Мария, майката на Марко. Когато Петър и Йоан дойдоха в горницата заедно с чашата, всички церемониални одежди вече бяха в предверието, където бяха донесени от неговите ученици и някои приятели. Те също бяха окачили по стените завеса, бяха почистили по-високите странични отвори и сложили там 3 лампи. Петър и Йоан отидаха тогава в долината на Йосафат и повикаха нашия Господ и останалите апостоли. Учениците и приятелите, които също щяха да ядат Пасхата в горницата, дойдоха по-късно. Последната вечеря на нашия Господ. Глава 6. Последната Пасха. Исус и неговите ученици ядоха пасхалния агнец в горницата. Те се разделиха на 3 групи. Исус яде пасхалния агнец заедно с 12 апостоли в така наречената горница. Натанаил с 12 други ученици в една от страничните стаи, а Елиаким, синът на Клеопа и Мария, дъщерята на Илий, който беше ученик на Йоан Кръстител, заедно с още 12 в една друга странична стая. 3 агнета бяха принесени за жертва в храма, но имаше още едно, 4-то агне, което бе принесено в жертва в горницата. И точно то бе изядено от Исус и неговите апостоли. Юда не беше наясно с това обстоятелство, защото беше заед с интригите си за предателството на нашия Господ и успя да се завърне едва няколко минути преди вечерята, след като жертвоприношението на агнето бе вече извършено. Много трогателна беше сцената на принасенето в жертва на агнето, което трябваше да бъде изядено от Исус и неговите апостоли. Това стана в предверието на горницата. Както апостолите, така и учениците присъстваха, пеейки Псалм 117. Исус говори за започването на нов етап и каза, че жертвоприношението на Моисей и фигурата на пасхалното агне предстои да получат своето изпълнение, че точно по тази причина агнето ще бъде принесено в жертва по същия начин, както едно време в Египет, и че те този път наистина ще излязат от дома на робството. Съдовете и необходимите инструменти бяха подготвени. Прислужниците донесаха хубаво малко агънце, украсено с венец, пратено на блажената дева в стаята, където тя бе заедно с останалите свети жени. Агнето бе привързано с гръб, притиснат към една дъска, с връв около тялото и ми напомняше на Исус, завързан за позорния стълб, когато бе бичуван. Синът на Симеон държеше главата на агнето
Исус направи малък прорез в неговия врат с острието на ножа и след това го даде на сина на Симеон, за да довърши той заколението. Изглеждаше, че Исус нанася раната с чувство на неохота. Той бе бърз в своите движения, въпреки че лицето му беше сериозно и маниерът му внушаваше респект и уважение. Кръвта се стече в един леген и слугите донесаха китка и соп, която Исус потопи в легена. След това Исус отиде до вратата на стаята, намаза страничните подпори и резето с кръв и сложи китката, която беше потопена в кръвта, над вратата. След това той говори на своите ученици и между другите неща им каза, че ангелът на унищожението ще ги подмине и че те ще се покланят и обожават в тази стая без страх и притеснения. Когато той, истинският пасхален агнец, бъде принесен в жертва, че ще започне нова епоха и ново жертвоприношение, които ще продължат до края на света. След това той отиде в другия край на стаята, близо до огнището, където преди това бе стоял ковчегът на завета. Там вече бе запален огън и Исус изсипа част от кръвта върху огнището, така осветявайки го като олтар. Останалите кръв и тлъстина бяха изхвърлени в огъня под олтара, след което Исус, последван от своите апостоли, започна да ходи из горницата, пеейки псалми и освещавайки я като нов храм. През това време всички врати бяха затворени. Междувременно синът на Симеон беше завършил подготовката на агнето. Той промъши прът през тялото му, завързвайки предните му крака за парче дърво с форма на кръст и изтегли задните крака по пръта. Агнето силно наподобяваше Исус на кръста и така бе поставено в пещта, за да се опече заедно с останалите 3 агнета, донесени от храма. Пасхалните агнета на евреите бяха пренасени в жертва в предверието на храма, но в различни негови части в зависимост от хората, които щяха да ги ядат – богати, бедни или чужденци. Пасхалното агне, предназначено за Исус, не бе принесено в жертва в храма, но всичко останало бе изпълнено стриктно според закона. Исус отново се обърна към своите ученици и им каза, че агнето е само един образ, че той самият на следващия ден ще бъде истинският пасхален агнец, каза и други неща, които съм забравила. Когато Исус завърши своите наставления относно пасхалния агнец и неговия смисъл, настъпи часът и Юда също се завърна. Масите бяха поставени, учениците облякаха дрехите за път, които бяха в предверието, сложиха други обувки и бели роби, наподобяващи ризи и наматала, които бяха къси отпред, а по-дълги отзад. Ръкавите им бяха широки и подгънати назад и се препасаха около кръста. Всяка група отиде на своята маса. 2 групи ученици в страничните стаи, а нашия Господ и неговите апостоли в горницата. В ръцете си държаха тояги и 2 по 2 отидаха до масата, където оставаха прави, всеки на мястото си, с тоягите положени върху издигнатите им ръце. Масата бе тясна и около 15 см по-висока от човешко коляно. По форма приличаше на подкова и срещу Исус бе вътрешната част на полукръга. Там имаше празно място, за да могат прислужниците да поставят ястията. Доколкото мога да си спомня, Йоан, Яков големия и Яков малкия седяха отдясно на Исус. След тях Вартоломей и след това от другата страна на масата Тома и Юда Искариот. Петър, Андрей и Тадей седяха отляво на Исус, след това беше Симон, а от другата страна на масата Матей и Филип. Пасхалното агне бе поставено на поднос по средата на масата. Главата му беше полегнала на предните му крака, които бяха привързани към дърво във форма на кръст. Задните бяха протегнати назад и ястието бе гарнирано с чесън. Отстрани имаше блюдо с пасхално печено месо, след това чиния с зеленчуци, зелени на цвят, подредени един срещу друг, и друга чиния с малки снопчета горчиви треви, които приличаха на ароматни билки. Срещу Исус също имаше едно блюдо с различни билки и второ с кафяв сос. Пред гостите имаше кръгли пити хляб вместо чинии и те използваха ножове от слонова кост. След молитвата икономът сложи нож за разрязването на агнето на масата пред Исус, постави чаша вино пред него и напълни 6 други чаши, всяка от които беше между 2 апостоли. Исус благослови виното и отпи. Апостолите отпиха по 2 от една чаша. След това нашия Господ продължи с разрязването на агнето, а апостолите му подаваха своите парчета хляб един след друг и всеки получи своя дял. Ядоха бързо, отделяйки месото от коста с ножовете си, а костите след това бяха изгорени.
Ядоха също чесън и зелени подправки, набързо топейки ги в соса. През цялото това време останаха прави, единствено облягайки се леко на местата за сядане. Исус разчупи един от безквасните хлябове, покри една част от него и раздели останалото между апостолите. Донесена бе друга чаша вино, но Исус не пи от нея. «Вземете», каза той, и я разделете помежду си, защото от сега нататък няма да пия от този лозов плод до ония ден, когато с вас ще го пия нов в царството на отца ми. Матея, 26 глава, 29 стих. След като изпиха виното, те изпяха един химн. След това Исус се моли и получава, и те отново измиха ръцете си. След всичко това седнаха. Нашия Господ разряза друго агне, което беше отнесено на светите жени в една от постройките на двора, където те бяха седнали на трапеза. Апостолите ядаха още зеленчуци и салата. Лицето на нашия божествен Спасител носеше неописуем израз на мир и съсредоточение, по-дълбоко, отколкото бях виждала преди. Той помоли апостолите да забравят всички свои грижи. Блажената дева, която седна на масата с другите жени, също изглеждаше ведра и спокойна. Когато другите жени дойдоха и поеха нейния вуал, за да може да се обърне и им говори, всяко нейно движение изразяваше самообладание и мир на духа. В началото Исус говореше обичливо и спокойно със своите ученици, но след известно време стана сериозен и тъжен. «Истина ви казвам, един от вас ще ме предаде», каза той. «Който топна с мене в блюдото, той ще ме предаде». Матей 26 глава, 21-23 стих. След това Исус раздаде от салатата, която беше само в едно блюдо, на апостолите до него и даде на Юда срещу него, за да я раздаде на останалите. Когато Исус говореше за предателя, израз, който изпълни всички апостоли със страх, той каза: «Който топна с мене в блюдото, той ще ме предаде», което означава един от 12-те, които ядат и пият с мен, един от тези, с които ям. С тези думи той не посочи и на другите, конкретно Юда, защото да потопиш ръката си в едно и също блюдо бе израз, използван да означи възможно най-приятелско и близки взаимоотношения. Въпреки това той желаеше да отправи предупреждение към Юда, който в действителност в този момент, за да раздаде салатата, топеше в блюдото заедно с нашия Спасител. Исус продължи думите си: «Прочие, Син човечески отива, както е писано за него, но горко на ония човек, чрез когото Син човечески ще се предаде. Добре щеше да бъде за този човек, ако не бе се родил». Апостолите бяха много грижени и всеки от тях възкликна: «Господи, да не съм аз», защото всички те добре съзнаваха, че не разбират напълно неговите думи. Петър се наклони към Йоан, зад гърба на Исус, и му направи знак да попита нашия Господ кой ще бъде предателят, защото, бидейки толкова често порицаван от нашия Господ, се боеше да не би той да говори за него. Йоан седеше отдясно на Исус и тъй като всичките бяха се облегнали на своята лява ръка, използвайки дясната, за да се хранят, неговата глава беше близо до гърдите на Исус. Той се наведе към гърдите му и каза: «Господи, кой е той?» Аз не видях Исус да му казва с устни: «Той е този, на който ще подам топнат хляб». Не знам дали той не му го прошепна, но Йоан го разбра, когато Исус потопи своя хляб, покрит със салата, и го подаде нежно на Юда, който също попита: «Аз ли съм, Господи?» Исус го погледна с любов и му отговори с общи думи: «Сред евреите да подадеш топнат хляб без знак за приятелство и доверие». В този случай Исус даде на Исус залъка, за да го предупреди, без да разкрие неговата вина пред другите. Но сърцето на Юда изгаряше от гняв и през цялото време на вечерята аз виждах малка, ужасяваща фигура седнала в краката му, която понякога се изкачваше към неговото сърце. Не видях Йоан да повтори на Петър това, което узна от Исус, но успокои страха му с поглед. Последната вечеря на нашия Господ. 7 част. Умиването на нозете. Те станаха от масата и докато оправяха дрехите си, както обикновено, преди да кажат тържествена молитва, икономът дойде заедно с 2 слуги, за да премести масата. Исус, изправен след своите апостоли, дълго им говори по най-тържествен начин. Не мога да повторя точно цялата проповед, но си спомням, че той говори за своето царство, за отиването си при своя отец, за това какво ще им остави сега, когато предстоеше да им бъде отнет и така нататък. Той също даде някои наставления относно покаянието, изповедта на греховете, разкаянието и оправданието. Усещах, че тези наставления са свързани с умиването на нозете и видях, че всички апостоли признаха своите грехове и се разкаяха за тях.
с изключение на Юда. Тази проповед бе дълга и тържествена. Когато Исус я завърши, той изпрати Йоан и Яков Малкия да вземат вода от предверието и каза на апостолите да подредят столовете си в полукръг. Самият той отиде в предверието, където се препаса с скърпа. През това време апостолите говореха помежду си и започнаха да размишляват кой от тях ще бъде най-голям, защото нашия Господ изрично бе провъзгласил, че ще ги напусне и че Неговото царство наближава. Те се почувстваха отново усилени в идеята си, че той има тайни планове и че всъщност говори за някакъв земен триумф, който ще бъде техен в последния момент. Междувременно Исус, който беше в предверието, каза на Йоан да вземе леген, а на Яков кана пълна с вода. Те го последваха в стаята, където икономът беше оставил един друг празен леген. При своето завръщане при учениците си, в такъв скромен вид, Исус се обърна към тях с няколко думи на порицание за спора, възникнал между тях, като каза между другите неща, че самият той бе техен слуга и че те трябва да седнат, за да може да умие краката им. Те седнаха в същия ред, в който бяха на масата. Исус минаваше от един на друг, поливаше вода от легена, който Йоан носеше, върху краката на всеки от тях. След това с края на кърпата, която беше препасал, избърсваше краката им. Начинът, по който нашия Господ смиряваше себе си пред нозете на своите апостоли, бе преизпълнен с нежност и любов. Когато дойде редът на Петър, той от смирение се опита да възпре Исус да измие краката му. Господи, ти ли ще ми миеш нозете? Исус отговори, което върша аз, ти сега не знаеш, а отпосле ще разбереш. Стори ми се, че той му каза поверително, Симоне, ти си заслужил моят отец да ти разкрие кой съм аз, откъде идвам и къде отивам. Сам ти изповяда това съвсем категорично, затова аз ще изградя върху тебе моята църква и вратите адови няма да й наделеят. Исус го посочи на останалите апостоли и каза, че когато той вече няма да е между тях, Петър е този, който ще заеме неговото място. Петър каза, няма да умиеш нозете ми вовеки. Нашия Господ отвърна, ако те не умия, нямаш дял с мене. Тогава Петър възкликна, Господи, не само нозете ми, но и ръцете и главата. Исус му каза, умитият има нужда само нозете си да умие, защото цял е чист и вие сте чисти, ала не всички. Тези последни думи се отнасяха за Юда. Той беше говорил за умиването на нозете като символизиращо очистване от ежедневните грешки, защото краката, които са в постоянен допир с земята, са също непрекъснато предразположени към омърсяване, освен ако за тях не се положи голяма грижа. Това умиване на нозете бе духовно и послужи като един вид опрощаване на греховете. Петър своята пламеност не видя в него нищо друго, освен едно твърде голямо дело на унижение от страна на своя учител. Той не знаеше, че за да го спаси, Исус още на следващия ден щеше да смири себе си дотам, че да умре от позорна смърт на кръста. Когато Исус умиваше краката на Юда, той го направи по най-нежния и любящ начин. Наведе своето свещено лице съвсем до краката на предателя и с тих глас го умоляваше поне сега да се вразуми, защото той бе вероломен предател през цялата изминала година. Юда изглеждаше твърде огрижен, за да може да се вслуша внимателно в неговите думи и говореше с Йоан, което ядоса Петър и той възкликна: Юда, учителят ти говори. Тогава Юда даде някакви неясни и уклончив отговор, като да нададе Господ. Останалите не забелязаха, че Исус бе говорил с Юда, защото всичко това бе изказано с тих глас, за да не бъде чуто от тях. Освен това, те бяха заети да се обуват. Нищо друго в продължение на всичките му страдания не натъжи Исус така дълбоко, както предателството на Исус. Накрая Исус уми нозете на Йоан и Яков. След това той отново говори за смирението, казвайки им, че както той, който беше най-големия сред тях, трябва да бъде техен слуга, така и те трябва да умиват нозете един други му. След това той облече дрехите си, а апостолите развързаха своите, които бяха препасали преди изяждането на пасхалното агне. Последната вечеря на нашия Господ. Част 8. Установяване на светата Евхаристия. По знак от нашия Господ, икономът отново донесе масата, която бе отнесъл преди малко. Отново я сложи в средата на стаята и постави една пълна с вино кана и друга пълна с вода до нея. Петър и Йоан отидаха в частта на стаята, близо до огнището, за да вземат чашата, все още увита в покривало, която бяха донесли от къщата на Серафия. Носеха я помежду си, сякаш носеха дарохранителница, и я поставиха на масата пред Исус. Един овален поднос стоеше там, на който върху парче ленен плат бяха поставени 3 тънки бели, безквасни хляба,
отстрани на половинката хляб, която Исус бе отделил по време на пасхалната вечеря. Имаше също кана с вино и вода и 3 кутии, едната пълна с гъсто масло, благовонен балсам, втората с течно миро, а третата бе празна. В по-ранни времена било традиция всички на трапезата да ядат от един и същи хляб и да пият от една и съща чаша в края на яденето. По този начин те изразявали своето приятелство и братска любов и се приветствали и сбогували един с друг. Мисля, че Светото Писание трябва да съдържа нещо по този въпрос. В деня на Тайната вечеря Исус въздигна този обичай, който досега е бил единствено символичен и фигуративен обред, но достоинството на най-святото от тайнствата. Едно от обвиненията, повдигнати пред Каяфа след предателството на Юда, бе, че Исус е въвел една новост в пасхалните церемонии, но Никодим доказа чрез Светото Писание, че това е било древна практика. Исус беше седнал между Петър и Йоан, вратите бяха затворени, всичко беше извършено по най-тайнствен и внушителен начин. Когато чашата бе извадена от калъфа, Исус се помоли и говори на своите апостоли много тържествено. Видя го да им дава обяснения за тайната вечеря и за цялата церемония. И това убедително ми напомняше за свещеник, който учи другите да служат литургия. След това той извади нещо като полица с дълбнатини от масата, на която стояха каните, и като взе парчето бял ленен плат, с което бе покрита чашата, постла го на масата и полицата. След това го видях да издига една кръгла чиния, която постави на същата тази полица върху чашата. Тогава той взе безхвастните хлябове изпод лененото платно, с което бяха покрити, и ги постави пред себе си на масата. После извади от чашата една по-малка каничка и подреди 6 малки чаши около нея. Тогава той благослови хляба, също и мирото, доколкото си спомням, и после повдига подноса с хлябовете с двете си ръце, дигна очи, помоли се, принесе го като жертва и го постави отново на масата, като го покри. След това той взе чашата, Петър наля в нея малко вино, Йоан наля малко вода, която преди това той благослови, добавяйки към нея още малко вода, която той сипа в малка лъжичка, и след това благослови чашата, издигна я с молитва, направи приношението и я постави отново на масата. Йоан и Петър поляха малко вода върху ръцете му, които той държеше над подноса с безквасните хлябове. След това той взе малко от водата, изляда върху ръцете му с лъжичката, която бе извадил от долната част на чашата, и изля върху техните ръце. След това каничката обиколи масата и всички апостоли измиха ръцете си в нея. Не си спомням дали това е точния ред, в който всички церемонии бяха изпълнени. Всичко, което знаме, че те по поразителен начин ми напомняха за светата жертва на литургията. Междувременно нашия Господ ставаше все по- и по-нежен и все по- и по-любящ в своето отношение. Той каза на своите апостоли, че възнамерява да им даде всичко, което притежава, т.е. самия себе си, а видът му бе напълно преобразен от любов. Видя го да става прозрачен, докато не заприлича на една сияйна сянка. Той разчупи хляба на няколко къса, които остави заедно на подноса, взе крайчица от един от тях и го потопи в чашата. В момента, когато правеше това, аз сякаш видях Блаженната дева да получава светото причастие по духовен начин, въпреки че тя не бе в горницата. Не знам как стана това, но си представих, че видях как тя влиза, без дори да докосва земята, и идва пред нашия Господ, за да получи светата Евхаристия. И след това не я видях повече. Сутринта във Витания Исус й бе казал, че той ще спази Пасхата с нея духовно, и й каза точния час, в който тя трябва да се потопи в молитва, за да може да я получи в духа си. После той отново се помоли и получава. Неговите думи излизаха от устата му като огън и светлина и влизаха във всеки един от апостолите с изключение на Юда. Той взе подноса с късовете хляб, не знам дали го постави върху чашата, и каза: „Вземете и яжте, това е моето тяло, което за вас се дава“. Той протегна напред дясната си ръка, сякаш за благослов, и докато го правеше, изкряща светлина излезе от него. Думите му бяха сияние. Хлябът влизаше в устата на апостолите като блестящо вещество, изглеждаше сякаш във всички тях навлиза светлина и ги окръжава. Единствен Юда остана тъмен. Исус даде хляб първо на Петър, след това на Йоан, и после направи знак на Юда да се приближи. Така Юда беше третият, който получи обожаемото тайнство, но думите на нашия Господ изглежда сякаш се връщаха от устата на предателя, обратно към техния божествен автор. Толкова смутена бях в духа си при тази гледка, че не мога да опиша чувствата си.
Исус му каза: каквото ще вършиш, върши по-скоро. След това той даде светото таинство на останалите апостоли, които се приближаваха към него двама по двама. Исус издигна чашата за двете дръжки на нивото на лицето си и произнесе думите на освещението. Докато го правеше, той изглеждаше напълно преобразен, сякаш прозрачен, като че ли напълно преминаваше в това, в което щеше да даде на своите апостоли. Даде на Петър и Йоан да пият от чашата, която държеше в ръце, и след това я постави отново на масата. Йоан изля божествената кръв от чашата в малките чаши и Петър ги раздаде на апостолите, които пиеха заедно по двама от една и съща чаша. Мисля, но не съм напълно сигурна, че Юда също участва в причестяването с чашата. Той не се върна на мястото си, но веднага напусна горницата и другите апостоли си помислиха, че Исус му е възложил някаква задача. Той си тръгна без да се помоли и да въздаде каквото и да е благодарение, и така можете да разберете колко грешно е да се пренебрегва отдаването на благодарност или след получаването на нашата ежедневна храна, или след причестяването с животворящият ангелски хляб. По време на цялата вечеря аз виждах една плашеща малка фигура, единият крак на която бе като изсъхнал кокъл, да остава близо до Юда, но след като той стигна до вратата, забелязах 3 дявола да го притискат от всякъде. Единият влезе в устата му, втория го пришпорваше, а третият вървеше пред него. Беше нощ, но изглеждаше сякаш те му светеха, докато той бързаше напред като обезумял. Нашия Господ изля няколко капки от останалата в чашата скъпоценна кръв в малката каничка, за която вече говорих, и след това постави пръстите си над чашата, докато Петър и Йоан изливаха вода и вино върху тях. След като това бе извършено, той ги накара отново да пият от чашата, а това, което остана от съдържанието й, бе излято в малките чашки и раздадено на другите апостоли. Тогава Исус избърша чашата, сложи в нея малката каничка с остатъка от божествената кръв, постави върху и подноса с късовете от осветения хляб, след което сложи по хлупака. Уви се скълъфа чашата и я постави по средата на 6 малки чаши. Видяха апостолите да се причестяват с останалото от обожаемото таинство след възкресението. Не си спомням да съм видяла нашия Господ сам да яде и да пие от осветените хляб и вино, нито съм виждала Мелхизедек, когато принасяше вино и хляб, сам той да ги опитва. Беше ми разяснено, защо свещениците трябва да се причестяват, въпреки че Исус не го направи. Тук сестра Емерих изведнъж погледна нагоре, сякаш се вслушваше в нещо. Бе й дадено някакво обяснение по този въпрос, но следните думи бяха единствените, които тя съумя да ни повтори. Ако служението за раздаване на причастието бе дадено на ангелите, те не биха участвали в него, но ако свещениците не участват в светата Евхаристия, тя ще бъде изгубена. Така сякаш тяхното участие в таинството е, което ги запазва. Имаше неописуема тържественост и ред във всички действия на Исус по време на установяването на светата Евхаристия и всяко негово движение бе възможно най-величествено. Видях апостолите си да си записват някои неща в малки свитъци и пергамент. Няколко пъти по време на церемониите забелязах как те се покланят един на друг по същия начин, както правят нашите свещеници. Последната вечеря на нашия Господ. 9 част. Поверителни наставления и освещавания. Исус даде на своите апостоли някои поверителни наставления. Той им каза как да пазят светото таинство за негов спомен дори до края на света. Научи ги кои са необходимите церемонии, за да бъде използвано и раздавано то и по какъв начин според ранга си да препредават и разпространяват тази тайна. Накрая той им каза кога да приемат това, което бе останало от осветените хляб и вино, кога да дадат част от него на блаженната дева и как сами те да освещават, след като им изпрати Божественият утешител. След това той говори относно свещенството, помазването и приготвянето на светото миро и осветения елей. Той имаше под ръка 3 кутии, 2 от които съдържаха смес от елей и балсам, благовонно масло. Научи ги как да правят тази смес, кои части от тялото трябва да бъдат помазани с нея и при какви случаи. Помня, че между другите неща той спомена един случай, в който светата Евхаристия не трябва да бъде давана. Може би това се отнасяше за последното помазване, освещението. Но моите спомени за тази особеност не са много ясни. Той говори за различни помазвания и специално за помазването на царета и каза, че дори злите царе, които били помазани, получавали особена власт от помазанието. Той постави балсама и елея в една празна кутия и ги смеси заедно,
но не мога да кажа със сигурност дали благослови Елея в този момент или по време на освещаването на хляба. След това видях Исус да помазва Петър и Йоан, върху чиито ръце той вече бе полял водата, текла по неговите собствени ръце и на които бе дал да пият от чашата. После той положи ръцете си върху раменете и главите им, докато те от своя страна събраха ръцете си, кръстосаха палци и му се поклониха дълбоко. Не съм сигурна дали те дори не коленичиха. Той помаза палеца и показалеца на всяка от техните ръце и направи кръстния знак на главите им със светото миро. Също така каза, че това ще остане с тях до края на света. Яков малкият, Андрей, Яков големият и Вартоломей също бяха осветени. Също видях на гърдите на Петър нещо като апатрихил, който той прехвърли около врата му, докато на другите го сложи просто на кръст, от дясното рамо до лявата страна. Не знам дали това беше направено по време на установяването на Пресветото таинство или само при помазанието. Разбрах, че Исус чрез това помазване им разкрива нещо съществено и свръхестествено отвъд моята способност да го опиша. Той им каза, че когато получат Светия Дух, ще трябва да освещават хляба и виното и да помажат другите апостоли. Тогава ми бе разкрито, че в деня на Петдесятница Петър и Йоан са възложили ръце върху другите апостоли, а седмица по-късно върху няколко от учениците. След възкресението Йоан за първи път даде обожаемото таинство на Блаженната дева. Този празник не се е запазил в църквата на земята, но виждам, че се празнува в тържествуващата църква. През първите няколко дни след Петдесятница видях само Петър и Йоан да освещават Пресветата Евхаристия, но след това и другите също освещаваха. После нашия Господ благослови огън в един месингов съд. Погрижиха се той да не изгасва, като го запазиха близо до мястото, където светото таинство се съхраняваше, в една част на древното пасхално огнище, и когато имаше нужда от огън за духовни цели, винаги се взимаше от него. Всичко извършено от Исус тогава бе направено поверително и бе препредавано със същата поверителност. Църквата е запазила всичко съществено от тези тайни наставления и под вдъхновението на Светия Дух ги е развила и приспособила към своите изисквания. Дали Петър и Йоан бяха ръкоположени за епископи или само Петър за епископ, а Йоан за свещеник, и до какво достоинство бяха издигнати останалите 4 апостоли, не мога да претендирам, че знам. Но различните начини, по които нашия Господ бе поставил апатрихидите на апостолите, изглежда означаваха различни степени на освещаване. Когато тези свети церемонии приключиха, чашата, близо до която стоеше осветеното миро, беше покрита отново и обожаемото таинство бе отнесено от Петър и Йоан в задната част на стаята, която бе отделена с завеса, и от тогава нататък тя се превърна в светилище. Мястото, където светото таинство беше положено, бе близо до пасхалната пещ. Йосиф от Ариматея и Никодим се грижиха за светилището и за горницата, когато апостолите отсъстваха. Исус отново продължително наставляваше своите апостоли и също се моли няколко пъти. Изглеждаше сякаш той често разговаря със своя небесен Отец и че прелива от ентусиазъм и любов. Апостолите също бяха изпълнени с радост и плам и му задаваха най-различни въпроси, на които той незабавно отговаряше. Писанието трябва да съдържа голяма част от тази последна проповед и този последен разговор. Той каза различни неща на Петър и Йоан, за да ги разкажат те по-късно на останалите апостоли, които на свой ред да ги съобщят на учениците и светите жени според способността на всеки за такова знание. Той проведе личен разговор с Йоан, като му каза, че неговия живот ще бъде по-дълъг от живота на останалите. Говори му също и за 7-те църкви, за някои власти и ангели и му даде наставление за смисъла на някои таинствени образи, които, доколкото разбирам, означаваха различни епохи. Останалите апостоли ревнуваха малко заради този личен разговор, проведен с Йоан. Исус също говори за предателя. Сега той прави това или онова, каза той. И аз наистина виждах Юда да прави точно както Исус казваше. Докато Петър яростно протестираше, че винаги ще остане верен на нашия Господ, той му каза: Симоне, Симоне, ето сатаната поиска да ви сее като пшеница, но аз се молих за тебе да не оскъднее вярата ти и ти някога, кога се обърнеш, утвърди братята си. И отново нашия Господ каза, че където отива той, те не могат да го последват. Когато Петър възкликна: Господи, готов съм да отида с тебе и в тъмница, и на смърт, Исус отвърна: Казвам ти, Петре, не ще пропея днес петел, преди ти 3 пъти да се отречеш че ме познаваш. Исус, давайки на апостолите да разберат, че идват времена на изпитание, каза: Когато ви пратих без кесия и без торба и без обуща, останахте ли лишени от нещо?
Те отговориха: от нищо. Тогава им рече: но сега, който има кесия, нека я вземе, тъй също и торба, а който няма, нека продаде дрехата си и да купи нож, защото, казвам ви, върху мене трябва да се изпълни и това писано, и към беззаконници бе причислен. Понеже това, що се отнася до мене, се привършва. Апостолите разбраха думите му само по-човешки и Петър му показа 2 къси и широки меча, подобни на сатър. Исус каза: достатъчни са, да тръгваме, прочие. Те изпяха благодарствен химн, прибраха масата на страна и отидаха в предверието. Там Исус откри своята майка Мария Клеопова и Магдалина, които загрижено го умоляваха да не отива на Елеонската планина, защото се говорело, че неговите врагове го търсили, за да го заловят. Но Исус ги утеши с няколко думи и забърза напред. Тогава часът беше около 9. Те се спуснаха по пътя, по който Петър и Йоан бяха дошли в горницата и се отправиха към Елеонската планина. Винаги съм виждала Пасхата и установяване на светото таинство да стават в реда, в който ги разказах. Но всеки път моите чувства бяха така силно възбудени и емоциите ми така големи, че не можех да обърна много внимание на всички подробности, но сега ги видях по-отчетливо. Няма думи, които могат да опишат колко болезнено и изтощително е да виждаш най-скритите кътчета на сърцата, любовта и верността на нашия Спасител и в същото време да знаеш всичко, което ще го сподели. Нима е възможно човек да вижда единствено външното. Сърцето е преизпълнено с възхищение, благодарност и любов. Слепотата на човеците изглежда напълно неразбираема и душата прелива от скръб при мисълта за неблагодарността на целия свят и за собствените й грехове. Исус яда от пасхалния агнец бързо, но изцяло в съгласие с всички разпоредби на закона. Фарисеите имаха обичай да добавят някои незначителни и суеверни церемонии.